Днес ще ви разкажа кои са най-честите грешки, които допускате, когато си свързвате камерите. Първо, проверете вашият интернет. Дали е Wi-Fi с 2,4 ГГц или 5G. Защото вашите камери, ако са 5G, много камери не работят с тази честота, включително и тези в нашия сайт. Ако свързвате, това може да бъде една от причините да не може да си свържете камера. Втората причина, поради която не може да свържете камера, е, че не сте близо до рутера. Трябва да бъдете на 2-3 метра от рутера, а не да сте се качили на една стълба, да сте монтирали камерата си някъде отвън и да очаквате да я свържете с такъв голям диапазон. Не, инсталацията става винаги, когато сте вкъщи вътре до рутера. Друга грешка. Когато не сте изписали вашата парола ръчно, понякога се изписва грешна парола автоматично. Затова винаги, когато въвеждате паролата, гледайте тя да бъде изписана ръчно и учебницата да е отворена, да виждате следователно какво точно изписвате. Когато свършите вашата камера, понякога решавате да си сложите тогава картата памет, обаче това е грешно. Сега ще ви кажа защо. Защото направено с цел кражба или така закономерност, затова винаги слагайте вашата карта памет предварително преди инсталацията и след това може да инсталирате и да ви я отчете. В противен случай рискувате да не ви се отчете картата памет. Нека се върнем към грешките, които често допускат нашите клиенти. Примерно слагат да свързват камерата с QR код и в същото време, когато са вкъщи, са си пуснали лампата и светва. Вижте как се отразява на моите очила лампата. Така се отразява на вашия телефон. Следователно, QR кода не може да бъде разпознат. Вие се опитвате да сканирате QR кода към обектива на камерата и вашия телефон, обаче съществува този проблем, който реално губи QR кода и тя няма как да бъде свързана. Затова ви препоръчвам светлината да бъде избегната, да няма лампа или примерно дори ми се е случвало, нали, ако е на тъмно да се облещи самия телефон или пък слънце. Внимавайте как инсталирате, внимавайте със светлината. Друга грешка, която може да допуснете при инсталирането на камера и да не може да я свържете, е, че не рестартирате камерата. Понякога камерата наистина не може да се стартира. Хубаво е да бъде рестартирана. Там, където ви е картата памет, има едно гумено, което се маха и натискате бутончето, задържате докато камерата не каже, че се е рестартирала. Това нещо би го препоръчала абсолютно винаги при инсталация на камера, да го направите предварително и след това да свържете вашата камера. Това са няколко причини, които са проблемите при свързване и да не можете да свържете една камера. Първо, премахнете тези пречки и след това инсталирайте вашата камера. Ако съм ви била полезна, моля последвайте ни в нашия канал за още такива подобни и полезни съвети.